Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на нашия имейл адрес. Димитър Благоев се интересува в крайна сметка от най-важните промени от гледна точка на аеродинамиката в автомобилите за 2022 година. Подробно сме ги описали в последния брой на електронното ни списание, но все пак ще отговоря, защото те са важни и реално касаят всичко това, което ни очаква и в следващите дни, когато започнат тестовете в Барселона. Става дума за промени в самата философия на аеродинамично притискане на автомобилите, като и до сега в немалка степен дифузиора и централната част на автомобила пода създаваха силите на притискане към пистата, но от порядъка на около 60-65%. Сега говорим за притискане, което идва от пода от над 75%. 75% и нагоре. Предното и задното крило имат много по-малка роля при натиска на автомобила. Те ще имат съвсем различни функции, като идеята на всички промени в правилата за 2022 година е зад автомобилите да се създава много по-къс турбулентен поток, за да стават много повече изпреварвания, да не се влияе така автомобила, който се намира по-назад, тогава, когато атакува намиращия се пред него съперник, а да може да става лесно изпреварване. Освен това, отстрани на автомобила също няма да има турбуленция. Затова са тези капаци на джантите, затова са и тези допълнителни аеродинамични дефлектори или, как да ги наречем, плоскости, които се намират от вътрешната страна на предните колела, за да няма тези вихри, които пречат на колата, която се опитва да изпревари и да направи това. Така че в много голяма степен аеродинамиката е принципно различна. Задното крило има за функция не толкова да притиска или да работят по-добре гумите, колкото да издигне по-скоро въздуха, така че той да не пречи на колата отзад. За първи път от много-много години се връщаме към така наречените B-wing. Това са малките крила, които са над скоростната кутия в основата на задното крило. Те също ще бъдат много извити и ще вдигат въздуха, така че да не се пречи на колата, която идва отзад. Това са такива елементи, които дават много важен ефект върху това състезанията да станат по-интересни. Дали това ще се случи, обаче е съвсем друг въпрос. Дали силите ще бъдат изравнени, дали някой няма да дръпне много, дали пък друг няма да изостане. Предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.